Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където ще бъдем в космоса. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Не са, мамо, ще ти оправим шибаните с дрехи! Чайте да видя да има козунак преди да почнем. Не, зеления ми фон падна. Не намерих козунак, ама нещо от друго вредничко. Круасанч. Влизаш ли, монстъре? Ще ме поканите ли? А, огъм. Имаше едни Наруто круасани в 6 и 7 клас, си ги взимахме, защото ни имаше едни чипове на костенурките нинджа вътре. И си ги да, колекционирахме. Да, аз ги събирах. Чакай, колекционирал си Наруто при положение, че дават на снурките нинджа. Интересно. Ти тъпи си, какво говориш? Ти това казвам. Монстър, какво си той път, брат? Рапър? Спайдърмен? Не, аз съм това лайняното, бе. Спайдърмен. Аз съм това, бе. Не ма бърпай тогава. Това е котето Спайдърмена. Монстър е червено куче. Червено куче? Да. Аз съм лайняно куче, виж ме. Не, червено си този път. Лайната се измили. Моля? Да. Добре дошли в космоса. Окей. Мали. На мен ми е заредил, добре. Добре, шкафа. Аааа, левкам. Защо? Айде да игра с 12 FPS, ако искаш. Какво говорите това? Ми не знам, трябва да ги заредим тия. Това е електрошок. Внимайте да не ви удари тока тука. Ами изчакайте, де! Леле! Ай, хващаме се всички! Чакай! Падна! Падна в космоса ли, бе? Да. Ама кот се това се движи, бе! Изчакайте ме, моля. А, монстре, вземи батерията! Вземи батерията от началото, трябва ни! Стой, монстре! Трябва да се хвана за въжето. А, що не се връща то? Ето го. Стой! Аз се хващам, ти се хвани за мен. И да пренесем батерията. Добре, готово! Държиш ли батерията? Държа, дай. Аз ще я хвана. Айде, потегляме. Аз също я държам, дайте. Опа, леле, майко! Когато света е под теб. Така. О! Добре. Готово. Добре, пускай. Айде сега сложете батерията и ще се отвори това нещо. Така, браво. Добре. Сега вземе тази батерия и се връщаме с двете. Аре, бе, това ще потегли ли? Опа. Ох, какво става там? Така... Окей, ти аз имай, Василе. Да, аз си, сега се качих тука. Така... Леле! Добре, че я взех. Паднах. Ми на мен ми се зави свят, брат, то всичко около мене се върти. Може да се затвори ги вътре. Не! Няма... Добре, взех я! Ние можем да минаваме през това. През кое може да минавате? Вие може да минавате, ама батерията не може. Така. Ай, хващайте се! Бързо за въжето! Бързо! Чакайте! Бързо, монстър, хванете го! Хванах се. Айде. Уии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 иii Давайте! Айде! Готово. Добре. Внимавайте са! Чакай, заклещали сме се! Не влизайте така! Монстър! Чакай, взема си батерията. Пусни ми батерията, ох майко! Добре, готова съм си хванал моята, ти твоята. Бързо! Айде! Ще изчакам си! Давай! Дали няма да ни трябва батерията? Удри! Е, ще видим да нека я оставим тук за сега. Шит! Форът! Помощ пъкъпна! Какво направя, монстъре? Трябва да обикарам цялото това отново. Пускай, махни се там, Фокс, веднага, бързо. Готово. Динги. Какво направя, брат? Що я влачи и вдигни, а? Не знам. Така, още три батерии. Ело. То ще отвори нещо друго натам. Тук наляво дайте, ако искате. Елате надясно. Айде надясно. Така. Да не ни удари тока. Ох, какво е това червеното? Леле, не знам, обаче ефектите са много яки. Ще хвана епилепсия. Много са яки и направо топките ми са лоши ми стават. Оле, мале. Тук трябва да търсим, намерих нещо. Намерих батерия.
Къде я намери? Това е чиста епилепсия. За топките. От се пускай ме, брат! А тя е скрита! Се, не ми добре, а тия топки? Те се... Мо се блъскаш тях. Те са като... надуваеми топки. Тази беше лесна. Айде, монстъре! Това мап дава безплатна епилепсия. Внимай само да не те удари тока. А какво стана, ако добреш батерията до тока? Да пробваме. Айде, пробвай! Не ме удари, това и умре. О! Удари батерията само. Стой. Брати, как я остави? Нищо. Минава през нея. Добре, внимавай. Може да направи батерия в леп. Ле, ще му удари мене. О! Ле. Добре. Давай. Утри. Айде. Насам. А какво е това тука? Начин за самоубийство? Май да. Майка ти. Давай, поставяй. Стой да си я хвана хуй да служа. Оп. Готово. Още две. Okay. Давайте насам. Две ли? Да, обаче имаме само наляво. Да. Интересно. И натам също имаме. Имаме стълби. Нищо трудно. Ръчки. Чакай. Местише и тия тука. Давай, коце. Аз идваме и сега, момчето. За АФК съм за една минута. Задвижи някоя... друга ръчка, друга. Я виж последната. Не. Ето. Ето първата ръчка. Така. Стой сега. Оп, айде. Въртете. Коце. Втората ръчка. Не, всъщност първата трябва да мръднеш. Първата беше. Първата. Така. Опа, задвижвани. Сега трябва да намерим отвор или нещо подобно. Дали? Мале. Виждам го тук. Да, коце, давай, коце. Хванах се. Не, така. Сега трябва да въртиш третата ръчка обаче. Аз пак трябва да се върна. Третата бе! Добре, дошъл е монстър! На другата страна, коце, на другата страна! Върни го! Не знам. Момчета, аз не ви знам къде сте. И после и Фокса ще оправиш. Давай, коце, още! Ма, това е максимум. Значи трябва да завъртиш. Я, чакай! Въртни тази другата, преди нея ръчка. Стой! Дай, върти! На другата страна, коце, на другата страна! Ама не и двете, бе! Коце, не и двете! Айде, върти! Така. Стой! Така! Сприя! Добре. Там съм! Сега трябва да въртиш това по средата. Той е последното! Последната ръчка. Чай са. Добре, още малко. Няма някой да завърти първата ръчка за малко. Би той само коцето там, вие всички скочихте. Така, коце, стоп! Готово. Чакайте, моля ви. Опа! Монстъра пак като някакво зомби са катели. Аз съм на батерията. Троп. Той коцето... Здравей, Василе, какво правиш? Що се хванал там, бе? Защото се катеря. Защо винаги го правиш по грешния начин? Ще се качи ли? Още почи трябва. Вече съм стъкнат. Набра се! Няма по-откачено куче. Така. Стой сега. Към средата. Вече няма нещо, което да не мога да мина по моите методи. Ле, чай, че ще ме убие.
А! Умрях! Аз го убих. Давай. Закачи ми кръченцето, брат! Куче носач. Добре е, че поне не унищожава батерията. То сега ще да я унищожи. Айде, момчета, давайте последна батерия. А, той ми се качи на конче, гледайте. Ама малко си ми тежа, коце, какво си ял, бе? Се е долата шума. Оф! Така, сега сме насам. Това е най-най-най трудната батерия, която трябва да вземем. Не, на другата страна. На тази е. Опа. Така. Кво е това? Някакви стъкла има. Мърдай, бе! Мърдай, бе! Аре, да, аз умрех. Опа, от кво, бе? Това ме удари. Дошла преди база. Че ме чакате да... Тия да не би да се чупят. Тия падат. Чао, чао, коце! Дали ще се върнат? Чакай, че търся батерия. Чакай, о... Аз минавам отвънка. Добре, успех, падна. Добре. Не! Опа! Чакай, чакай, опитвам се да влязох. Аз съм Спайдърмен, така че няма как да падна. Спайдърмен е... Добре, ето и последната батерия. Къде е, на дървото ли? Интересно как обаче ще се качим. Аха, видях как, чакай. Трябва да схванем и за това. Ама то това е май твърде високо. Да. Обичаш ли квартуца да я пиеш? Мисля, че трябва да се хванем за дърво. Да, първо не. Какво дърво бе? Първо за... Ей, това трябва да се хванем. Или точно и става при другото. Да. Или пък не. Е, чакайте момчета, аз ще ви науча как се прави всичко. Добре, хванах се. Аз си коцето. Ама коце, така си пречим бе. Кафето, валя го е. Добре, аз съм горе. Трябва да изчакаме да се върне. Айде, чао! Опа! Така? Аз си имам мой си начин. Не! Абе, как скочих така странично, бе? Не! Окей. Аз не успях да го стигна. Сериозно ли? Панос. Добре! Така сега да внимавам как скачам. Хис на една ръка съм. Добре, хванах се. Така. Ей, сега трябва да се пусна. Хванах се. Така. Сега трябва да се изстрелям на платформата. Опа. Шикиха! Мале! Спокойно във се, последните изследвания казват, че ако кихаш, няма опасност от коронавирус. Така, аз съм горе! Не си! Аз също не мога. Аз обаче мога. Някой ден. Искаш ли да ти засека колко време ще ти отнеме? Айде, стой! Добре, готово, пуснах! Леле, ще падна! Как така бе, герой ми, от какво падна? Има страх от височини ли? Монстър, що не станеш планински катерал? О, брат! Ле-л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 е
Нали знаеш, че това се върти на едната страна и ти е по-трудно реално. Така ли бе? Не видяш, че се върти. Сега чакам това. Не ви се продължавай. С колко лапи в секунда се предвижваш, ако не е тайна? С половин лапа. Бъде за 3 секунди. И сега тук като в Цар Лъв, аз съм Скар. И ти бащам ръцете и те изхвърлям. Това е Цар Куче всъщност.
Айде! Отнеми само 7 минути! При положение, че беше стигнал горе-долу половината! Браво, монстъре! Много е бърз твоя път! Не е бърз, ама е сигурен. Да, много сигурен. Направо щях да заспа, честно казано. Абе, брат, тука си изчупа главата, бе. Сега дайте да внимаваме да не изпустим батерията. 69 ли ще го пуснеш, за да е нормална скорост за катерене? Ми, сигурно. А, не. Опа. Бати кенсъра е това, бе. Стой, че трябва да си намеря откъде да мина. Ох, аз намерих. Добре, айде. Е, котото мина и блъста пътя. Оставете ме. И сега е момента да паднем с батерията. Не. Добре, аз тръгвам. Давай ти. Не! Тъпата батерия ме спъна! Ох, добре минах. Мале! За малко. Той пак ли читва, бе? Къде е монстър? Той се разпълна, май. Тръгнах след тебе. Добре, стой са. А, тия стъкла... А, чупя ги, окей. А, те могат да се чупат. Добре. И сега. И сега е време да умрат. Чайте, че преди тук ме хвана ток. Така. И то не! Брат! На същото място. Петата ли бе? Пусни батерията, това е моите батерия. Моя! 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 Пусни ми батерията, бе! Мале, как ти върза? Батерия! Куче с батерия! Моя! Куче с батерия, какво ще правиш тази батерия? Пусни да се сложа! Ай, сложа всичко! Пускай! Пускай! Няма да го сложиш! Аз ще го сложа! Всички батерия аз ги слагам! Това не се отваря, бе! И я да се отдръпнем. Нещо ни липсва. Ми, честито хора, багяза са играта към чиното. Я изчакайте малко. Ето. О, абе тя се... Опа, тиско, дай тука! Тя се отварява ли, бе, боже? Настрани се дърпа. Оле! Ох, майко, слепявам! Хващам се за нея. А как се дължи? И за това ли трябваше да събираме батерии, брат, да ослепем? Честно казано, вече трудно се намират малко по-интересни нива. Та ако вие играете играта и сте цъкали някои готини нива, може да ги напишете долу в коментарите. А ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!